Аз трябва да ви призна, че имах едно друго начало, но преди мен говореха толкова сериозни хора, че така мисля, че лично аз имам нужда малко да се отпусна, така че ако може за, просто за 30 секунди да направим така с ръцете всички, че беше наистина сериозен кик вашето начало. Трябва да призна, че да съм първия от лекторите, известно предизвикателство за мен, защото преди няколко години избрах да страна малко от публичността и предимно да се представям през нещата, които правя. Но така ми се падна. Занимавам се с фотография, откакто се помня, и илюстрирам това с 4 снимки, на които държа фотоапарат, за да не се объркате. Да, с фотография. Три са основите, върху които почиват моите всъщност документални проекти, за които Надя спомена, защото има и комерциална работа, разбира се. Първата от тях е дълбоко личния мотив. Аз много вярвам, че всъщност всеки човек, който се занимава с някакво изкуство, без значение какво е то, на първо място го прави заради себе си. И това по никакъв начин не пречи. При мен този личен мотив е трамплин към втората основа на документалните ми проекти. И това е моят журналистически бекграунд. Прекарала съм най-малко години в медии и мисля, че това е рефлекс, който не се губи, той остава завинаги в човека. Журналистически са ме вълнували винаги социални, обществени, антропологични въпроси, които отново поставят в центъра си човека. Така че може да се каже, че в част от моите документални проекти камерата просто е заместила химикалката. И третата много съществена основа, така колона на тази къща от документални проекти, е психологическата рефлексия, която винаги изследвам между голямата социална рамка, обществена рамка на даден въпрос и частния малък човешки случай, които постоянно се отразяват едно в друго. И там някъде, разбира се, винаги говорим всъщност за права на човек. Как това се случва, ще ви покажа през няколко примера днес. През 2013 година се случиха протестите с така, това кодово име Dance With Me. Всички знаем каква беше причината за тях. Най-вече, най-големият протест, който събра близо 10 000 човека пред Министерски съвет, беше след като се обяви назначаването на Делян Певски за шеф на ДАНС. Това, разбира се, не беше протест само срещу това конкретно политическо лице, но тогава спрямо неговото назначаване реших, че всъщност подхода ми към снимане на тези протести няма да бъде да правя традиционна репортажна фотография, а избрах по-различен подход да правя портретна фотография, т.е. да направя един пъзъл от лица на хора, които протестират за човешкото си право да живеят в една демократична държава и застават с този пъзъл от лица срещу едно конкретно политическо лице. Подходът ми беше много интимен, дори като кадриране, малко по-така близко и като в последствие като обработка. Ето, даже се чуват тези деца, дали вече сигурно протестират за нещо друго. След това, в последствие, след 2013 година, съм правила няколко проекта, които са свързани с едно или друго човешко право. Надя спомена 100 грама нежност, в което работих с хора с психична, такова, извинявайте, с хранителни разстройства. Поредица от проекти, които са свързани с правото на дом, които правих в различни ромски махали в България и така нататък.
Но днес ще акцентирам върху три, в които тази психологическа рефлексия, голямата рамка, малки човешки случаи, ме вълнува всъщност най-така силно. През 2017 година представих тази изложба и социална инсталация «Пощенски картички към баща ми». В нея изследвах наистина тези граници на скръпта и загубата. И всъщност голямата личния мотив беше смъртта на моя баща. И превърнах този личен мотив в огледалото на обществената рамка посредством социалната инсталация, в която хора можеха да оставят послания към бащите си на една стена. Сега тук говорим за така много деликатната тема на менталното здраве и на умението да скърбим. Ние нямаме точно толкова, нямаме като национална културна нагласа, нямаме това, тази способност и това пространство всъщност да тъгуваме. И в една такава ситуация, когато става въпрос за нещо толкова деликатно, ще видите и след малко и в другите проекти, когато става въпрос за наистина за психично здраве, винаги работя много деликатно с тази тема и с хората, с които моята фотография ме среща, било то когато те са пред камера или стават така съсъздатели на това пространство общо. Факт е, че до ден днешен има хора, които ми пишат конкретно за този проект. И то оставило голяма следа в тях. В 2020 година се случиха няколко неща едновременно. Три. Първо ми хрумна една идея, която щях да осъществя 3 години по-късно. След това дойде COVID и в България, пандемията, локдауните. И всъщност светът такъв, какъвто го познавахме до онзи момент, за известно време, неопределено към онзи момент, престана да съществува, не беше вече същия. Това беше сравнително скоро, в крайна сметка. Мисля, че всички имаме много реални и живи спомени от 2020 година. Някакси това е като една линия, която цепи животите на всеки един от нас преди и след 2020. Знаете какво се случи насякъде, смърт, страх, тревожности. Новините изобилстваха от репортажи от първа линия от болниците. Смъртта се превърна до голяма степен в статистика. Но никой не говореше за това какво се крие зад тази статистика и всъщност какъв е живота зад всяка една цифра, която просто се така изброява. Това са човешки животи. Същата тази година, 2020, в края започнах да работя по проекта «Как живеем», в който всъщност исках да дам думата буквално и преносно на хората от първа линия на душата, професионалистите от сферата на менталното здраве. Обикновено тези хора са така, или поне към този момент, винаги са бягали от това да бъдат публични. Те работят в много интимните си кабинети. Как живеем, така имат две лица към конкретно тези хора, с които се срещах и интервюирах. От една страна, те имаха задачата да анализират в дълбочина процесите, през които минава всеки един от нас в локдаун, а от друга да покажа какви са самите те, защото те бяха в една така много интересна двойнствена роля, едновременно помагащи, но и така залостени по същия начин, по който бяхме всички ние. Разбира се, да се спомним, нали, личния мотив, журналистическия бекграунд и рефлексията. Към този проект също имах много личен мотив.
С семейството ми прекарахме страшно много време в нашата селска къща по време на COVID. И там постоянно се случваха, разбира се, както предполагам повечето от вас са правили, ремонти, така, избушване на стени, сменяне на тапети и така нататък. В този смисъл, как живеем, е проект от две части. Първата разказва за анализата на хора от първа линия на душата, а втората са всъщност моите много интимни лични разкази от тази първа линия. И стигаме до последния проект, за който всъщност искам да ви разкажа и който така ми е най-силен в момента като тема. Приемане. През 2022 година реших, че е крайно време да осъществя идеята, която ми бе хрумнала преди COVID. А именно да изследвам границите на тази социална клетка семейство, как тя се променя във времето, какво представлява днес семейството и така нататък. Въпросите, които ме движиха, бяха наистина какво е семейство днес, какво свързва хората, каква е динамиката на отношенията вътре в едно семейство и така нататък. И избрах да правя това, заснемайки различни видове семейства. LGBT семейства, хетеросексуални семейства, сам родител, двойки с деца, без деца и така нататък. В този проект аз имах нужда от много силен съюзник, за да го осъществя. Защото приемане дойде както със своето име, защото аз знаех, че се казва приемане от самото начало, така и с конкретния план това да бъде фотокнига. И тогава се свързах всъщност с действие, нашите домакини днес, които така, без които всъщност приемане изобщо нямаше да се случи. Не и по начин, по който се случи, но със сигурност нямаше да има своето физическо тяло, фотографско, книгата, която може да намерите отвън. Всъщност и ако си я вземете, парите отиват за действие, за да предоставят пробоно услугите си. Истината е обаче, че приемане в моята глава никога не е бил строго LGBT проект. Това беше проект просто за семейството, което, как да кажа, в България има известна девалвация на този термин семейство. Той постоянно се яха политически така, в последните доста години вече и се изпразва от съдържание. Така че целта на книгата ми беше да темата за семейството да я върна в чисто човешкия и така, наратив. Да си говорим много спокойно за това какво е семейство. Да видим, че то го има го това нещо. Хората се обичат вътре в семействата и то не е изчезнало. То може би се е променило, може би е станало, да не знам, по-добро, по-различно, не знаем. Но да бъде наистина един спокоен разговор. Факт е обаче, че след излизането на книгата, чието съдържание само по себе си говори колко е спокоен този разговор на приемане, част от така обществения дискурс към тази книга минава именно през шумния разговор за това, че вътре има и LGBT семейства, което идва да покаже всъщност колко още много път има да извървим в тази посока спрямо LGBT семействата и правата на LGBT семействата в България. Действи имат още много работа да вършат. Ето тук примери още от самата книга.
Беше интересно, между другото, процеса, по който правих тези снимки. Аз се срещах с семействата, влизах в домовете им. Голяма част от хората, които снимах, всъщност аз не ги познавах. И винаги беше много деликатно това действие, да влизаш някъде в нечий дом, да говорите за буквално най-личните неща на тези семейства. И много бързо трябваше да усещам къде са границите на всички тези хора. Личната им граница човешка, общата им граница семейна. Голяма благодарност към тях. Приемане, мога да кажа, че може би е към момента проекта, който най-силно и видимо, така, поне така публично, а не така завуалирано, както предните ми проекти, говори за човешки права. А именно за правото да обичаш и да бъдеш в семейство без значение от каква е конфигурацията на това семейство, какво си избрал за себе си. Пак казвам, през нормализация на един разговор за това какво е семейство. Тук малко познати лица. Голямата ми желание, голямата ми цел през тази книга, освен нормализация на разговор и връщането на темата семейство в спокойния и наратив, за това, че го има в крайна сметка, може би по друг начин, е да има тази рефлексия вече и в читателите, затова държах да е книга, да остане като документ, да остане като една моментна снимка на това, което е в момент, днес в България, а не да е нещо, което онлайн така ще се изгуби във времето. Да се случи една двойна рефлексия. От една страна имаме обществената рамка на противоречивата тема семейство, която се яха политически и губи от своя смисъл, и частния човешки случай, който са всичките тези семейства, които доказват обратното, че семейството е нещо живо и всъщност е нещо много хубаво. И тази рефлексия да се случи всъщност и в читателите на книгата. На мен ще ми бъде безкрайно интересно всъщност, ако днес тук има хора, които са чели или които ще си вземете, както казах на входа, да поговорим за това как, дали тази рефлексия се е случила във вас, дали с така голямата рамка се отразила и всъщност сте си дали сметка, че правото да обичаш е и ваше. Толкова за приемане. Сега главата ми вече в един друг проект, за който е малко рано да говоря. Аз, познавайки се и вече познавайки ни, тук част от хората се познаваме, ще мине поне една година, докато вие разберете нещо конкретно за него. Но този проект отново е за човешки права. И това, което мога да ви обещая, е, че ще докосна абсолютно всеки. Трите двигателя на моята работа, личния мотив, журналистическия бекграунд и тази рамка психологическа, която се отразява широкото към частния човешки случай, работят на много високи обороти в проекта, който така вече мисля. И в крайна сметка това е силата на фотографията, която поставя в центъра си човека. Умението ни като автори да я насочим така, да я правим по този начин, по който всъщност да променя нагласите на хората, да създава нови нагласи или така да бори предразсъдъците в посока на абсолютна нормализация и хуманизация на абсолютно всичко, което ни заобикаля. Благодаря.